Сменим темата, ама отиваме напълно ще сменим. Пловдив, аз като видях едно от камерите, се замислих там какво се случва. Там е горещо, поне страстите са такива и са без кмет. Отстраниха кмета на Пловдив вчера. Съдът в Пловдив го отстрани заради обвинение, че е злоупотребил с общински средства. Благой Бекриев, нашия човек в Пловдив, сега ще ни разкаже малко повече за това, което става в Пловдив. Поне в Пловдив всички говорят за Тотев, отстранения кмет. Добро утро, Благо. Добро утро от Пловдив. Бурни политически реакции, след като кметът Иван Тотев беше вчера отстранен от длъжност. Решението на съда е това, че той може да повлияе на разследването, което в момента се води срещу него. Тази сутрин тук до нас всички общински съветници от ГЕРБ, както и противници на кмета от БСП и Патриотичния фронт. Започваме сега първо обаче с хората от ГЕРБ, Ралю Ралев, който и районен кмет на район Северен в Пловдив. Вие заставате твърдо зад кмета. Вярвате ли и ще издържат ли обвиненията срещу Иван Тотев в съда? Разбира се, че вярвам на кмета на града, господин Тотев. Обвиненията нито съм ги чел, нито мога да ги коментирам, но му имам доверие, защото вече втори мандат, той е законно избран кмет на града. Това, което наблюдавам и което аз лично на себе си го обяснявам, че всеки път на вечерята на избори, като се зададат избори, започват подобни политически атаки. Във вашия район, вие сте кмет на район Западен, Димитър Колев. Точно във вашия район се намира и въпросната зоологическа градина, заради която кмета се разделя с поста си. Да, зоологическата градина се намира в моя район, но аз по-скоро искам да коментирам развитието на град Пловдив през последните 5 години, именно при управлението на инженер Тотев и на партия ГЕРБ. Вие сами знаете и нашите зрители ще разберат за всички тези нови, реновирани улици. Но тук става въпрос за злоупотреби, за 1 милион лева. Вижте, всеки е невинен до доказване на противното. Аз вярвам в инженер Тотев, не смятам, че той е престъпил закона. Смятате ли, че само той носи отговорността, тъй като много хора са участвали в тази комисия, преди да бъде обявена поръчката? Вярвам на инженер Тотев, не смятам, че има нещо нередно. Тук тази сутрин е и Слави Георгиев, който е от ВМРО, от Патриотичния фронт. Всъщност, вие подавате сигнала срещу кмета и за това сега се води и разследването. Казвате, че имате и нов сигнал, който е този път за други нарушения. За какво става дума? Ние сме подали серия от сигнали до главната прокуратура във връзка и с стойностите, на които извърши ремонта в Цар Симеоновата градина, и за стойностите, върху които извършен строителството на спортна зала Колодрум, и също така съответно и за доста нарушения относно плащането на така наречените карти за пътуване преференциално в градския транспорт. Конкретно говорим за този случай, за логическата градина. Какво е нарушение според вас? Именно от вашия сигнал сега тръгна и делото срещу Иван Тотев. Мога да цитирам постановлението на Върховна касационна прокуратура, в което ясно е описано, че има нарушение на закона за обществените поръчки и че зоопарка е започнал да бъде строен без валидно строително разрешение и без валидно изготвен общоустройствен план. Вероятно, въз основа на тези твърдения, прокуратурата е решила да образува досъдебно производство и вчера Пловдивския съд да свали правомощията на господин Иван Тотев. Вие казвате, че имате и нов сигнал срещу кмета. Той за какво е? Аз казвам, той не е нов. Това са сигнали, които ние още преди година сме входирали, но днес и тези ни отново ще входираме във връзка с стойностите, върху които е извършена Колодрума, строителството на спортна зала Колодрум. Постижение на кмета, а не срещу кмета. Че в навечерието на изборите сме свидетели отново на еквилибристики на партиите, които се притесняват, че срещу мощна партия като ГЕРБ. Има ли нарушение при извършване на строителството на Колодрума? Говорят от Патриотичния фронт, че за 7 милиона има нарушение. Така, АДФИ няма съставен акт. Когато има неустановено нарушение, би трябвало административно да бъде съставен акт. Нека да, колкото са коректни колегите, толкова. Всичко е предизборна еквилибристика. Смятам, че политика се прави с идеи, с действия. Когато нямаш идеи, когато нямаш действия, започваш да оплюваш хората, които го правят. Спас Гърневски, бивш кмет на Пловдив. Атаки имаше и срещу вас, когато ви управлявахте града. Сега отново има атаки. Ще издържи ли обвинението срещу Иван Тотев в съда? Отново от същите политически сили. Лявата БСП, която в Пловдив никога не е била и няма да бъде законно дошла
освен с преврат един път, на власт и нейните сателитни организации от псевдопатриотите, които преди малко говориха. Вярвате ли? Това са на абсолютно отклоняване на темата от това същината. Ние имаме два факта. Първо имаме предявено. Ще докаже правомерните действия не само по този случай, по всички други случаи на кмета, в това сме убедени. Представете, че още 3 години, ако град Пловдив се развива, безпокойството на всички тези партийни функционери, БСП и Патриотичен фронт, какво ще стане след 3 години? Дали ще ги има тези партии в Пловдив? Това е много важно. Това развитие на града, всичко, което се случва, всички нови обекти, които се случват, това всичко е притеснително. Разбира се, че всички средства за тях са. От тук нататък Пловдив на автопилот ли остава? Това е големи въпрос. Оставаме само без опозиция, която няма думи срещу всичко, което се развива в този град. Имате ли притеснение, че с навечерието, когато Пловдив е европейска столица на културата, някои от проектите може да пропаднат, да не се изпълнят и да връща града отново пари? Не, нямаме такива притеснения. Вярваме и заставаме зад кмета Иван Тотев. БСП е тук, председателя на групата съветници от БСП. Господин Радев, кажете ни, имате ли ви някакви опасения за това, което се случва в общината и как Пловдив ще върви от тук нататък? Ами, да останат кмет на Пловдив от поста му, как да нямаме опасени? Това не се е случило в пловдивската история, хилядолетната история. Има убит кмет от представители на партии, които са тук, като господин Гърневски, но няма отстранен от прокуратурата. Как да нямаме притеснения? Това е много черно петно върху Пловдив, особено като европейска столица на културата. Смятате ли, че наистина става въпрос за злоупотреби, за освояване и облагодетелстване на фирми и то за 1 000 000 лева? Нашето мнение, ние не случайно и миналата година поискахме оставката на кмета. Нашето мнение е, че всичко, което се прави в Пловдив, се прави за много пъти повече пари, отколкото е себестойността. Колодрума 18 милиона проект, 60 милиона реализация. Оставка на кмета, който е избран от гражданите на град Пловдив. 4 човека БСП не могат да искат оставката на кмета. ГЕРБ е втори мандат, който е избран. Нека да знаем какви са възможностите, когато се станеш до силния. Във връзка с изявлението на господин Радев, че за 1 милион лева се отстранява кмета на Пловдив, искам и съм убеден и в Българския съд, и в Българската прокуратура. На 18 ноември при господин Цацаров в прокуратурата постъпи решение на Общинския съвет с 39 гласували съветници, които настояват да бъде извършена комплексна проверка на кражбата на 150 милиона от Пловдив в активи и имоти. В тази сделка наблюдател на Пловдивската община беше именно господин Радев и мълчеше като римси на разпет. Благодарим ви. Конфликта тук ще продължи очевидно. Размяната на политически реплики също. Това е за сега по темата. Благодарим. А ние следващо говорим за трудни януари. Лошо време.